Какво прави моят скъп приятел тук? Не знаех, че посещавам един и същ клуб. Сега. Айде сега. Нали и двамата членуваме в клуба на милионера? Да те почерпя нещо. Интересно предложение. Като си има прави, че мога да купя цялото заведение. Имам повод. Така ли? Какъв? Нов мол? Не. Развеждам се. Изненадах ли те? Често казано да. И как е Боряна? Не знам. Сигурно е добре. Ако нямаш нищо против, мога аз да проверя как е. А? Не ми се оправдавай, изчезвай. Добре, бях пиян, беше ми ощущение. Абе, твоите оправдания стават все по-смешни. Оф, няма ли да спред вече?